Добре дошли в канала ми, казвам се Любомира. Ако до сега не сте попадали тук, снимам видеа относно живота ми в Америка, как опитвам различни хранителни продукти, като например закуски, снаксове и други. Може да разгледате моето съдържание и ако това ви харесва, да се абонирате за канала ми. С камбанка! Моля ви, харесайте този клип, така ще помогнете и то да достигне до повече хора, да се включат към нашето ново малко растящо семейство. Нека не се бавя повече и да започваме към днешното видео. Разделила съм видеото на 5 точки. В описанието ще откриете всички линкове за приложенията и сайтовете, които ще упомена, за да съм ви напълно полезна. Организирала съм се няколко пъти екскурзии из Америка, както и из Европа. Така че останете до края, за да чуете всички мои съвети, идеи и малки тайни. Първата ни точка е най-важна. Откъде всъщност тръгва всичко? И това е да определим бюджета си. Това трябва да се случи още от началото, преди да се помислим даже каква дестинация искаме да посетим. В зависимост от това какви средства разполагаме, трябва да си помислим каква точно почивка може да си позволим. Като определим бюджета си, е време и да начертаем нашия план. А тук е време и да ви спомена първата идея и съвет от мен, да посетите сайта Numbeo. Този сайт, сега ще ви го изобразя на екрана, ви помага като въведете държавата, която искате да посетите и ви е интересно, и ви определя каква е средната цена на закуската, на обяда, цената на транспорта, таксито, и като цяло може да ви даде ясна представа, как може да се подготвите и какво да очаквате всъщност от това пътуване, което мислите да се организирате. Важно е да преценим причината за пътуването си. Дали искаме просто да отидем да се починем на някой красив безлюден остров, или искаме да се образоваме и да вникнем изцяло в лудостта на някой голям метрополитен град, както аз обичам да правя. Всичко това е към нашата първа точка и играе огромна роля. Винаги определяме първо бюджета, след бюджета веднага определяме дестинацията и почваме да учим лека по лека за нея. От началото да организирате сами пътуването си звучи трудно и главоблъсканица, но всъщност накрая се заслужава, повярвайте ми. Имайте предвид, дори да сте подготвили крайната си сума, която сте отредили за пътуването, винаги трябва да имате отделени сигурни пари, които ще заделите все пак ако нещо се случи. Или пък, на края на пътуването, може и да си изберем някой готинче в обувки, знае ли човек. Преминаваме към втора точка, за страховка и език. Да, точно така. Малко звучи скучно, но е много важно. Хубаво е човек да помисли преди да пътувате, особено на далечна дестинация, тъй като, знаете, COVID, маймунски шарки и така нататък, по-добре е да бъдем подготвени. Никога не знаете на какво може да попаднете. И надявам се сте чували израза Better safe than sorry, което означава по-добре да сме сигурни, отколкото по-късно да съжаляваме. Нали така? Смятам, че тук е важно да се отворите Google и да изберете най-добрия пакет и идея за вас. Не съм си правила за страховка от много време, но знам, че много мои познати, които пътуват на по-далечни дестинации, като Азия или Африка, и там, като цяло там може да ни се случи нещо неочаквано. Така че по-добре се подгответе. Изборът в Google е голям, отворете, разгледайте. Нека сега видим заедно. Отворете, разгледайте, харесайте нещо, което на вас ви допада като цена и избор, и действайте. А относно езика, тук ще ви препоръчам две страхотни идеи. Тези две идеи са всъщност да използвате да научите някоя друга фраза преди да заминете в държавата. Знаете, че английският е език, който се говори навсякъде, но много повече ще ви се зарадват, ако Франция просто кажете нещо на френски. Je m'appelle! Mi popo! Защото знам колко е приятно в чужда държава да чуеш собствения си език. Двете предложения, които имам за приложения, са следните. DeepL Translator. Това е страхотно приложение, което аз винаги използвам, ако се затрудня с някоя дума, и е много по-добре от Google Translator всъщност. А следващото е HelloTalk App. И двете приложения имат платена версия, но дори с безплатната такава ще успеете много бързо да се ориентирате и да си помогнете за пътуването. Пък и все пак, ако научим някоя нова думичка на друг език, това е само в наш плюс. Кога стигнахме и до нашата трета точка, а тя е точно транспорт и настаняване в хотел. Всъщност, тук вече изборът е голям. Като цяло, когато определите бюджета и дестинацията си, вече трябва да сте избрали с какъв транспорт ще пътувате. В повечето случаи, ако пътувате по-далечна дестинация, както повечето от вас обичат да правят и аз също така, избирате самолет. Ще ви предложа 5 сайта за самолетни билети.
Трябва да отворите всеки един от тях и да търсите. И знам, че така ще намерите най-добрия вариант за вас. Първият сайт е SkyScanner. Той е много известен, както и в България, така и тук. Също така до него се нарежда и Hooper и Kiwi.com. Всички тези сайтове са доста интересни, а особено наскоро започна да използвам Kiwi.com, защото ми предлага най-евтини и добри възможни маршрути. И така, следващите два сайта, които използвам са Sky и Expedia. Expedia беше по-бейсик вариант, когато отначало започнах да търся билети, но в последствие разбрах, че има и по-добри сайтове. Sky използвах най-често, когато бях в България. Нека не забравям да ви кажа, че всеки един от тези 5 сайта ви предлага и услугата да наемете кола и също така да си намерите къде да пренощувате. Кога до сега не съм използвал тези две услуги, но може би е време да се замисля. Отворихме темата за нощуването, е време и да ви кажа двете опции, които всички знаете – Airbnb и Booking. Booking, нещо, което мога да ви кажа, винаги търсете да са повече от 8 звезди. Прочетете мненията на хората, разгледайте из Google, а за Airbnb бих ви препоръчала да си попаднете на Superhost. Ако ли не, просто отворете сайта и разгледайте отдолу какви са коментарите на хората и съветите към вас. Нещо важно, което ще включа към тази точка е, освен място, където ще спите, е много важно да харесате локацията. Големите метрополитни градове, които аз, както вече споменах, обичам да посещавам, е хубаво да си намерите квартира или хотел, който да не е чак толкова на центъра, колкото да е в комуникативен квартал. Търсете около вас да има метростанция или автобуси. В повечето случаи продават карти за деня, а може и просто се вземете еднопосочно билетче. Така спестявате много от таксита, които така или иначе са безбожно скъпи и надценени, а и успявате да разгледате повече от града. Ако е по-затънтен квартал, естествено не избирайте най-страшния квартал. Гледайте да сте все пак около центъра, но нещо, което ви устройва като локация и цена. Ще ви дам за пример. Когато бях в Чикаго, успях да си хвана метрото направо до хотела и ми излезе $5, а с таксито беше 35. Можете сами да си направите сметката. Винаги е по-добре да проверите с градския транспорт, отколкото директно да се хвърлите на такси. Към тази точка, приложението, което мога да ви предложа да използвате е Moovit. Естествено, Airbnb също си има приложение, както и Booking, но това вече ви е ясно. Moovit лесно може да бъде използвано и за Европа, както и за Америка, да. Може да го използвате навсякъде. Аз преди не го знаех това, но вече съм наясно. Moovit ще ви покаже през колко време минават автобусите. Естествено, по-бързо си проверете през Google какви са маршрутите, как изглежда и така ще бъдете подготвени, а Moovit само ще ви помогне да ви извести кога идва следващия автобус и е време да се качите на него и да отидете към вашето приключение. Точка 4. Какво да видим и къде да хапнем? Това е моята любима част от видеото. Най-накрая стигнахме до нея. Който ме познава, знае, че аз много добре се подготвям за всяко пътуване. Винаги пиша, чертая, къде, какво трябва да се види, в колко часа, къде да хапнем. Това се казва добра подготовка. И ви съветвам да го направите и вие. Ще видите всичко, което сте искали и пътуването ви ще се осмисли напълно. Моите съвети към вас са, знам, сега ще прозвучи, че вече го знаехте това, но всъщност е толкова лесно, а много хора не го правят. YouTube, TikTok, TripAdvisor, Pinterest и Instagram. Да, мрежи в момента са в разцвета си и това е само в наш огромен плюс. Аз лично използвам много често YouTube, когато отварям и просто в търсачката търся дадените забележителности в града. Или Top 10 in Chicago, Top 10 in Barcelona. Където искате да отидете, просто въведете в YouTube и това веднага ще ви отведе до дестинацията и много хора, които преди вас са го посетили, ще ви дадат информация, а още по-хубавото е, че ще видите и видеосъдържание, което ще ви показва кое, къде се намира, дали се заслужава и други. Винаги си отварям и сайта на TripAdvisor. Примерно, когато си правих пътуване до Лос-Анджелес, избрах еднодневна екскурзия с екскурзовод, който е местен и разказваше цял ден прекрасни истории за града, архитектурата и известните личности, които живеят там. Цената беше $100, но от сутринта до вечерта той ни показа всичко, което съм сигурна, че сама нямаш да успея да видя. Също както Booking, TripAdvisor може просто проверите коментарите, има снимки, приложени са имената на екскурзоводите и така може да се направите сметка дали искате да го направите. Ход на друга идея е да се присъедините във Facebook групи. Има много както английски, така и български групи. Скоро аз се присъединих в такава, а именно как да пътуваме повече, по-изгодно и по-щастливо.
или друга идея, която аз имам, е да видите сайта Magellan's. Той е уникален. Много хора, които са пътували през целия свят, ви дават идеи за 3-4 дена какво да видите, къде да посетите и така. Винаги посещавам този сайт, YouTube и TikTok. А и Pinterest. Абе, зависи което на вас ви е удобно. Но не забравяйте, социалните мрежи тук са само във ваша полза и ваш приятел. Къде да си хапне? Ами, тук за мен най-важно е да посетя YouTube и TikTok. Дворете тези две платформи, те имат огромно изобилие от информация. TikTok дава идеални идеи за това в кой квартал, къде, на даденото място, какво може да си хапнете. Дали искате да хапнете местна храна или звезда Мишлен, повярвайте ми, това, което търсите, ще го откриете и в двете платформи. Следващия път, направете го, няма да съжалявате. Последно, точка 5, но не и на последно място. Outfit. Това е много интересна тема за всяка жена, нали така? Аз няма да ви лъжа, ще бъда честна. Почти никога не се справям. Вземам си излишни дрехи, винаги преди това се гледам в огледалото, мисля си, о, това ли да избера, това ще е добре за този ден. И после просто всичко натъпвам в тази раница и слагам на гърба ми, тежи ми излишно. Не бъдете като мен. По-добре се подгответе по-рано. Изберете си кой туалет да използвате в различния ден. Така ще имате много повече място в багажа си и също така ще бъде по-леко за вас. Пък, ако си купите нещо от дадената локация, ще имате и повече място и няма да ви се налага да плащате екстра багаж. Не забравяйте да проверите времето. Все пак, надявам се, не искате да бъдете изненадани, като сте си взели само дрехи за прекрасно слънчево време, а през цялото време вали. Ами това, приятели, бяха моите 5 съвета и идеи. Надявам се да съм ви помогнала и била полезна. Сайтовете, както вече упоменах, ще бъдат долу в описанието. Следващия път, когато подготвяте пътуването си, следвайте ги. Може пък да заработят за вас. Споделете ми долу в коментарите и ако такова съдържание ви харесва, ще го направим пак. Много благодаря, че останахте до края. Радвам се за всички новодушли в канала и ще се видим следващата неделя.